Здравейте! Вие сте във втора част как се прави ракия, с която се репят рапани за къщички на котки, кучета, на каквото и да било. Сега, ето изравняваме първо мястото. После слагаме колкото и си искаме рапани и почваме да ги лепим с места. Малко по малко. Ето, чакай, пешко нещо. Ето така, взимаме. Каквото и да е, взимаме. Взимаме, да. Лъжица. Лопата с каквото ви падне. Ние сме решили с желязо. И залепяме малко по малко. Защото... След малко ще сложим и между рапаните отпред. Това е предницата на къщата. Това е предница. Къде ни бе? Ние отпихме вече малко от това, но не стана както преди. Ние първо експериментирахме. Да видим как ще стане. Да, отпихме с страх. Но ни хареса, да, много ни хареса даже. Но днес нещо не ни се получи. Сега ще сложим малко смокинка. Една смокиня, която ще държи по-здраво. Напълно. Така. Може да сложим ето тук. Вижте, ето тук ще сложим. След малко ще сложим лепило. Още рапанчета ще ни трябват. Ще ни потрябват. Не е лесно. Ама изобщо. Но ние Трябва да имате много рапани. С малко рапани няма нищо да се получи. Една турба. Даже минимум. Повече. Минимум. Ние имаме две турби, но сме решили да използваме само едната турба, защото е по-добре. Рапани за нещо друго. Задължително, ако искате на слънце, ако не ви се чака толкова много на слънце, правете къщичката, за да може да залепне по-здраво. После може с нещо да я повдигнете и да си я пренесете, ако искате. Но ние няма да го направим това. Не е много трудно. Не е много трудно. Пробвали сме го и части се развалят. Всичко се разпадна на парченца. Да. На малки парченца, нали, Ивайла? Тя беше. Ивайла малко. Бях нагоре. Да. Те спяха. Вижте, Ивайла даже ме инструктира къде е била. И тя спеше, защото е 3 годинки, тя е маничка все още. Но сме решили да я включим в клипа. Който е почти за нея. Да. Да. Но ви препоръчваме да не го... Да не се превързвате към този клип. Да, толкова много. Да, защото не е от най-еха. Ако ви харесва, ще си... Правете Харесва, няма да ти се едно. Да. Пробвайте го това, ако ви харесва. Един път, ако искате 2 пъти, 3 пъти, колкото Над 5 пъти повече не го правете. Да, защото на 5-я път това ни е... Освен рапани, после ще сложим и 6-я, 7-я. След малко ще сложим, после ще сложим и покрив. Пък и това не е лопатата, пишко. 6-я, 7-я път. Да, на 5-я път малко провалихме нещата. Затова решихме да пробваме с 6. После пак не стана, после с 7 и сега ни 8. И за това. Държава сте 8. И за това ракията не беше хубава. Да. И вече изравнявам. Той сега изравнява полето внимателно, за да не бутне това, което сме залепили. Да. Тук слагаме. Слагате после минимум 5 рапана нагоре трябва да е високо. Сега това ни е първи ред рапани и може да сложим още 4 нагоре, ако ни стигнат рапаните. Това е само основата на къщичката, да може... Ами мисля, че толкова е достатъчно, защото иначе... Да, всичко. Да, може да направя... Сега не прави повече на там, моля те, Ачо. Още малко. Още едно рапанче, защото мисля, че няма да ни стигнат рапаните. Ма нали трябва да е голямо, колкото да влезе котец? Може и да е за такива, за Мини котенца. птички. Да. За птички няма как да е на земята, На да? земята. Да. Ти не си пред, бе, Пешкин. Ами къде ще е вратата? Ние няма да... Отпред, ето тук.
ни сянките. Не гледай, нашите колко са по-малки. Вижте начо сянката. Много малка. Пешко, може да се направи така. Как преди да се правиш на... Не знаеш какво. Така. Къде отидаха Ивайла? Ето ги Ивайла и Гергана. И Гергана обува обувките на Ивайла, защото явно Ивайла се събула. Виж какви са смешни. Вижте, просто какви са смешни. Така. Но дори не знам подравнишни дали ще вече. се получи Да, дано се получи. за котките да влизат, защото знаете какви са. Малко Едни така, упорити. ама оплашени. Сега слагаме лепилце, за да направим... Що там слагаш лепилото? На по-достъп. Нали така го направихме предишния път? Да. Значи таван как ще сложим обаче? Няма да може да се поберат котките, трябва да... Ама трябва да е по-високо. Е така, някак. До тук, горе-долу. Сложим дъски за стени. Това е само красота. Ивайла се възхищава на яйцата, нали Ивайла? Вижте и сладката блъска. На Мики Маус. А вижте тя какво е самата и сладичка. И после може да го разнесете така лепилото. За да може да го... Но ако имате в повече, може да го... Може да направите и повече, примерно цяла кофа. Ние направихме половин кофа, защото нямахме достатъчно плодове. Не ни дадоха да. Не за друго, ни просто ни дадоха. Сега ще го размажем. Ще го размажем едно хубаво мляу. Сега мажеме. Внимателно, почваме да мажем. Почваме да мажете. Вие решавате дали е за котки или за кучета. Ние сме решили сега за котки, защото по-малко рапани се използват. Защото нямаме много смес и нямаме много рапани. И затова може да се направите за кучета, но за кучета трябва да е по-широко, по-дълго и хиляди занимавки. Ще направите къщичка, ако имате. Ако скоро ще ви купувате. И даже ако искате да направите за ваша собствена къща. Да. Нови Но трябва много рапани, много смес. Поне 5-7-8 кофи. Обаче малко ще... 11 кофи. Не, трябва ти поне 40 кофи. Да. За кое? За голяма къща? За така. Не, бе. Не. Един етаж. За един етаж. Да се побират. Ма не на кучета и кофи. 100-200 кофи ви трябват. Най-малко 100 кофи. И ви трябва ти 100 кофи рапани. Ето е доста. Да. А ние тези рапани сме ги взели взехме им месото и сега останаха само черупките. Даже май смеса не ни стига. Да. И май... Порезате ли? Не знам. Не. Не ни стига сместа просто. Не знам дори за котка ще става. Може да направим половината пот от рапани и другата половина от... Голям експерт сме. Големи и по-големи от нас експерти няма. Ивайло отива при баба си. Да. Само го остави като преди. Сега е малко така... Да. Знам. Се получава. Така. Да идеш по-добре. Да. Много по-добре. А? Много по-добре. Ами що си правиш експерименти? Пробвали сме го по един начин, ще го правим по този начин. Няма смисъл да го правим по друг. Май, смокините не стават доста хубаво в места. Ами ще станат. Но... Те ще се закрият от рапаните, Пешко, спокойно. Между другото на Петър му викаме на Галев на Пешко. На Гергана викаме Гери, на Ангел му викаме Ачо. Сега. Да се поясним. Тук Започваме. по-красиво вътре ще сложим
От по-известните. Мидички. Миди, перли. Перли? О, да. Оп, виждате красотите, които сътворяваме. Не гледайте, че има као, гадно, с такова гнусно, някакво такова. Но като изсъхне става много. Но като изсъхне става много хубаво. Има парятелен аромат, има мирис на плодове. Това е осмата къщичка, която правим. Другите са зад, ето тук, зад тези стъпала. И в момента са използваеми тези къщички. Това Има 4 котки. Но не се продават, да ви кажем. Да. Няма как да ги мръднем, не за друго. Да. Иначе щяхме да ги предадем. Да. И щяхме да спечелим много мангизи. Ако въобще знаете какво е. Да, пари. Много парички. Но накратко казвам мангизи. Мангизки. Така казват повечето хора в селата. Мангизи. Не сме в село, но обичаме да казваме думата мангизи. По-готина дума е, за да кажеш... че служи от по-малките рапанчета в също. За красотичка. И в тази дупка там служи нещо. Да. Че грозно седи. Давайте вие да го направите. Дайде. Служи в дупката нещо, бе, човек. Тури нещо. Така. Харесва ли ви? После това кавното мога да го отцветите, като изсъхне вече след 1-2 седмици, мога да го отцветите в някакъв цвят. Ние ще го отцветиме. Другите са отцветени в синьо, оранжево и шарено. Другите не си ги спомням. Жълто имаше, светло-синьо, тъмно и светло-синьо. Но те в момента не са тук. Те са зад, не за стъпала, пък не ми се върви до там. Да. Мързеливо. Точно зад стъпалата не са, а са преместени в... Има и тук една стена, след тази тухлената стена. Зад нея са къщичките. И са използваеми от котенца. И 2 кучета. Въпреки, че не са за тях. Но... Пак са за котки. Така да е. Защото са салфетки. Така, Пешко отива да занесе салфетки на Ивайло. Всичко ли трябва да казваш? Ето се чува да яма. Не знам какво ще прави. Малко се изпекохме тук на слънцето, ама ако не виждате всичко заради слънцето. Митето идва. Така. В следващия клип вече ще ви покажем как изглежда къщичката.